Здрав! Здравейте, ние сме от 12-я клас и в момента се подготвяме да поканим нашата класна ръководителка госпожа Златина Валева на бала. Аз няма да крия, вие сте любимият мой преподавател. Бяхте строга с нас, но в своята строгост носите нещо изключително ценно. Носите любов. Много е хубаво това послание за този Франко. Днес да обяхме текста. Текстове минаха безброй. Понякога учихме, понякога на късмет, но вие бяхте до нас през всеки учебен час. Госпожо Валева, празникът няма да бъде същия без вас. Сега ще дойдете ли за забава?